И сулката на първа гонка. Две прасета е този шопар. Хубав, който е с много хубави зъби. Се вдигна на 3-4 метра от мен. Нямах възможност да му стрелям. Излиза на посията и колегата с един изстрел 9,3 куршум Геко Експрес го поваля. Зъбите добри. Едното куче е разпрано, леко от един друг нерез и той е убит. Сега в момента ги товарят колегите на шасито. Общо взето първа гонка добре, само че ще правим шеф и кройка. Слава Богу, че е само външно. Не е могло да удари ребрата. И така. Ето и зъбите. Цяла. Няма жал. Дали се. Дина. Далис, къде скочи? Чак така скочи.